Няколко новини, свързани с газа, се появиха през седмицата. Последната е свързана с Газпром, която смята, забележете, да прекрати доставките на природен газ през България за Турция след въвеждането в експлоатация на планирания газопровод по дъното на Черно море до турската страна. Обявеното още при подписването на междуправителственото споразумение на Москва и Анкара за турски поток намерение вече е официализирано с публикуването на документа от руската страна. Енергийният експерт, професорът Анастас Тасев, ще ни обясни сега какви са загубите за нас. Добре дошли, професор Тасев. Здравейте. За съжаление, трябва да признаем, че се оказахте пророк. То може би за хората, които следят тези теми, не е трудно да се прескаже, но какво се оказва? Че 14 милиарда кубически метра газ, колкото сме изнасяли миналата година за Турция, които са 97% всъщност от суровината, която транзитираме, няма вече да бъде през нас и ние няма да взимаме пари за транзита. Така ли? Не, аз ще кажа още по-лоша новина. Всъщност от 19-та година се ликвидира трансбалкански газопровод. А както е известно, нашите капацитивни възможности са 18 милиарда кубически метра газ на годишна база, от които 14 са за Турция, около 3 милиарда са за Гърция и останалите около 800 милиона, т.е. малко по-малко от 18 милиарда, всъщност 17,8, 800 милиона отиват за Македония. Така че ние се лишим не само от 14, ами от целите 18 милиарда, защото капацитетът е ангажиран от руската страна и там има клауза ship or pay, т.е. транзитирай или плащай. Разбира се, плащането е до 90% от капацитета, 10% поред са свободни. Поред подписаните до момента договори обаче, обяснете, ние ще продължим ли да взимаме транзитни такси? Формално, и да. Формално, защо формално? Да. Ами, защото следват процедури на арбитражни дела, а освен това вие знаете, че ние сме в недобра позиция по отношение на Южен поток. Ние може да повторим ситуацията с Белене. Защото Южен поток сега се води спор, кой всъщност го е прекратил. Дали Европа го е прекратила или Русия. И когато влезе в съдебна фаза, знаете, че не е ясно какъв ще бъде изхода. Обикновено за нас чисто статистически изходът е негативен. До сега нямаме нито едно спечелено международно арбитражно дело. Между другото, и ЕРП-тата ни съдят, вече има няколко арбитражни дела, но очевидно ще стане ясно след изборите. Казано по-точно, колко пари ще загубим и от кога? Ами вижте, транзитните такси по официалните данни са около между 120 и 150 милиона долара и те влизат директно в Булгартрансгаз, като си имам предвид, че тези мощности, които ние сме построили, амортизационният период отдавна е изтекал за компресорните станции, той е около 10 години, около 20-25 години е на линейната част, но понеже амортизациите спадат с годините, реално нашите експлоатационни разходи не са високи, така че ние може би печелим стотина милиона чисто за Булгартрансгаз. Между другото, на това... На годишна база. На годишна база, на това се крепи доброто финансово състояние на Булгартрансгаз и разбира се, възможността в отделни случаи да се подпомага Булгаргаз. Защото Булгаргаз получава за услугата за закупуване и предоставяне на потребителите на едро около 19 лева върху 1000 кубически метра. Тоест, какво можем да предположим, че ще се случи 2019 година, когато казахте, че и този балканския газопровод също ще бъде прекратен? Какво реално, каква ами, картина чертаете? Реално, освен транзита, ние имаме и доставки. Имаме доставки и от Украина за наши консумации, значи около 3 милиарда на годишна база. Така че по всяка вероятност, след като тръбите се изпразнат от трансбалкански, ние ще получаваме през турски поток, възможно през втората тръба, ще получаваме газ. Но това е когато тя стане готова. Да, но очевидно няма да е точно 19-та година, че 19-та година твърдо изчезва 14 милиарда за Турция, 3 милиарда за Гърция, 800 милиона за Македония и нашите доставки очевидно ще отиват по другата тръба. Те не са от трансбалкански, има отделна доставка през Черна вода. Може би за известно време ще получаваме, защото договор е до 22-та година. Въпросът е след 22-та година какво правим, ако до тогава междувременно не се изгради интерконектора с Комотини и Стара Загора и регазификационния терминал в Александрополис. Е, казва, че до тогава трябва да е готов вече интерконекторната връзка с Гърция. Казват, значи ние сме в сферата на хипотезите. Знаете какво е значението на енергийните доставки за сигурността на страната и енергетиката като цяло.
икономиката и производството. Да, разбира се. Ние вече в 2009 година видяхме какво става за две седмици само спиране на газови доставки. Ако това е за по-продължителен период от време, тогава трудно ми е да предвидя какво ще се случи в страната. Можем ли да кажем, че 2022 година България вече със сигурност няма да бъде транзитьор на газ? Не, още от 19-та година няма да е транзитьор. Да, да, да. След две години ние вече няма да имаме никакви ние приходи. Ние излизаме от газовата карта на Европа. Тоест, ние вече сме страна, която консумира около 3 милиарда кубически метри. Тоест, като пазар ние сме нищожни. Като и транзитьор. По съвсем заобиколен път, между другото. Да, по друг път ще бъде доставен по всяка вероятност. Пак руски газ, но през Гърция или през Турция. Да, да, да. По сухите тръби. Не беше ли предвидима тази ситуация и като изключим политическото говорене, в което ние се объркахме тотално, кой прав, кой крив, кой краде, кой не краде и изобщо цялата тази енергийна схема, която е в главите на всички нас, не беше ли предвидимо, че ще се случи това и можеше ли да бъде избегнато? Значи, вижте, аз веднага искам да кажа, че ние през това време не сме стояли просто така. Много активно се работи по интерконектора, който, разбира се, има смисъл тогава, когато бъде реализиран ТАНАП, а след това ТАП. Трансанадолския и трансадриатическия газопровод. Но реално неговото значение става изключително голямо с строителството на регазификационния терминал в Александрополис. Тоест оттам ние може да получаваме въобще капацитет около 5 милиарда кубически метри на годишна база на интерконектора в максималния му капацитет, а около 6 милиарда може да се регазифицират като природен газ в Александрополис. Тоест ние имаме този резервен вариант. Едновременно с това знаете, че построихме интерконектор с Румъния, който за съжаление все още не може да действа реверсивно, защото налягането на газа в Румъния е по-ниско, но има определена възможност това да се случи. И разбира се, другият вариант, когато се прекратят доставките по Трансбалканския, по всяка вероятност се предвижда, все още не е оповестено, да се свържем с така наречени East Ring. Това е връзката на тръбите при Централна Европа, Румъния, Унгария, с тези тръби, които ще останат сухи, за да може да доставяме от север газ. Но пак обяснете, професоре, ние говорим в момента пак за руски газ, който да не получаваме директно, а през Европа, през Румъния, не, през Гърция. Не, през Европа ние вече можем да получаваме и норвежки газ. Може да получаваме и газ на база на спот операции в Баумгартен. И разбира се, той може да бъде, след като влезе в газотранспортна система на Европа, той може да бъде и шистов газ. Но това ще е газ само за собствена употреба. Да, да, да. Ние няма аз да бъдем казах, повече. Ние изчезваме от картата като транзитиращ фактор и оставаме просто един дребен консуматор на фона на всичките страни. Извинете, Дания с 0,7, Финландия 2,8, говорим за руски газ. Това, което те транзитират. Не, което консумират. Което консумират. Иначе просто сме незабележими като фактор в този газов пазар. И какво може да бъде направено, за да се върнем отново на тази карта на транзита? Ами знаете, план Б. Транзита. План Б на българското, на предишното правителство. Правителство. Да, да, да. План Б е да се ускори работата по газовия хъб Балкан. Защото основните количества газ, естествено, ще дойдат на базата на директни доставки от Русия. Тоест по трасето на бившият Южен поток, една, а може би и две тръби ще дойдат до Паша-Дере. За сега така, обаче това не е сигурно. Не, вижте, има добри сигнали от руската страна и Путин, тук е новия посланник Макаров вече повтори, ние чакаме. Какво чакаме? Те чакат просто ясният отговор на Европейската комисия, но той дойде. Знаете, че Европейската комисия отдели 920 000 евро за предварителни проучвания, т.е. за едно feasibility, защото има два възможни варианта за руски газ през България. Единият по старото трасе на Южен поток, а другият по южното направление и след това отклонение през Сърбия. Но за да могат да се привлекат инвеститори, защото разликата между Южен поток и газовия хъб Балкан е огромна от гледна точка участието на Русия като инвеститор. Ако първоначално Русия щеше да инвестира в газовата инфраструктура на наша територия и продължавайки, разбира се, до Баумгартен... Нещо, което беше проблем за Европейската комисия. Всъщност не беше проблем. Там твърде много има нюансите.
нюансите първа, това ще остане в аналите на историята и ще се анализира. Но във всички случаи Русия участваше като инвеститор и със собственик на газотранспортната система. Сега тя просто ще докара тръбата до Пашадере, а оттам нататък те искат гаранции. Защото тези количества газ, които дойдат, трябва да има гарантирана газова инфраструктура, която да стигне или до Баумгартен, или да кажем да се свържи с Истринг или по някакъв друг интерконектор през Сърбия. За да е ясно, че ако те докарат 15-75 стотни милиарда кубически метра на годишна база, този газ някъде ще отиде. А отговаряме ние, защото ние сме управляващият орган и собственик на газовия хъб Балкан. Кажете го по-просто. Много сложно ли си го направихме? Вижте, ние българите, 19 милиарда ние българите сме умни винаги след. И 14 милиарда евентуално може да се случат изцяло на наша отговорност да намерим пазари за тях. Значи, вижте, аз понеже участвах в газовите преговори 1998 година като финансов анализатор, нали, казал съм ви, че тогава открих грешка в финансовия модел на руската страна, поради което транзитната такса беше увеличена от $9 на $88 за транзитиране всеки 1000 км на 100 км и така нататък. След това имаше преговори, след това цената беше намалена, имаше големи скандали около това, но тогава руската страна предложи ние да транзитираме 36 милиарда, а не 18. Но българската страна тогава каза не, ние не желаем това нещо. След което руската страна заяви, да, вие не желаете, но ние ще транзитираме през Син поток. Българската страна реагира скептично, каза, това е невъзможно, но ето гледам сега статистиката за миналата година. Този Син поток, който е предвиден за 16 милиарда кубически метра на годишна база, ето е бил запълнен 15,58 милиарда кубически метра газ. Тоест, Русия, когато казва, трябва внимателно да се следи това, което казва Русия, защото това е голяма страна. Тя е финансово достатъчно силна в този сектор и, както виждате, всяко нещо, което беше казано, стана. Северен поток стана ли? Стана. Сега и турски поток. Ще ви кажа, че в момента някакви лобистки действия по отношение на Русия изказвате подобни тези. Въпросът обаче е принципен същност. Ние сами се отказваме от това да сме транзитна страна, сами се отказваме от приходите от това и търсим някакъв начин отново да влезем на картата в Европейския съюз и говорим за диверсификация. Първо, ното казахте, че е тотално невъзможно. Тази диверсификация, след като сме отказали вече да се занимаваме с Русия, това е ясно. Тази диверсификация обаче възможна ли е или пак това е политическо говорене? Не, вижте, диверсификацията е ясна теза на Европа. Миналата година имаше, знаете, в Варна имаше голямо съвещание за газовия хъб Балкан. И тогава аз дори си позволих присъствено господин Борхард, макар че той лично много ми хареса като човек, който е аналитичен. Той призна, че ние, казва като Европа, сбъркахме спрямо бедния юг. Ние отделихме средства за богатия север. А сега трябва обратно да обърнем внимание на бедният юг. И тогава аз използвах тази фраза, че в стремежа да диверсифицираме, ние се надиверсифицирахме. Значи, точно така. В крайна сметка ние оставаме с един проект, който все още не е започнал. Имаме една интерконекторна връзка, която е реално от България към Румъния, но ние нямаме газ. За да го направим, имаме проект за интерконектор с Сърбия. Ето това са реалностите към момента. И естествено е, че все пак Европа, ползата от цялата тази работа е, че Европа разбра, че ние в момента сме в много тежка позиция, именно поради този стремеж някакси да се избегне руския фактор или по-скоро се намали неговото влияние. Да, ние стигнахме до там. Да, и ние съвсем се надиверсифицирахме при тази ситуация. Така че сега пътя е и мисля, че нашата делегация в Брюксел да се ускори дейността по газовия хъб Балкан, защото тогава наистина... Говорете се срокове обаче, защото вие сте експерт. Вашите прогнози се сбъдват в доста голяма степен. Предупредихте за това, което стана. Говорете се срокове. Кога може реално да говорим за осъществяване на този проект? Ами вижте, ние знаете, че ние имаме много сериозен проблем в България, че голяма част от решенията в енергетиката са силно политически модулирани. И като гледам споровете, които се водят на тема енергетика, от гледна точка на бъдещите депутати или управляващи страната, аз почвам да ставам песимист.
енергетиката има спешна нужда от стабилност на политическата ситуация. Така че всяка прогноза, която може да се даде в момента от експертна гледна точка, може съществено да бъде коригирана и компрометирана от действието на нашата политическа класа. Така че много трудно мога да се ангажирам, но след като ножът е опрял до кокала, аз мисля, че в крайна сметка нашите политици ще се стреснат и ще започнат да говорят на един и същи език, за да се реализира този проблем, защото на карта е интереса на цялата държава. И економическото и развитие, тъй като няма откъде да вземем газ през 2019. Да си го кажем и да говорим с конкретните понятия. Друга новина дойде тази седмица. Тя сякаш ни зарадва лекичко. А Газпром е поел ангажимент да въведе конкурентно ценообразуване за България. Знаете, още 8 източноевропейски държави и да разреши на държавите да препродават свободните им количества руски газ чрез реекспорт. Много се зарадвахме. То какво се оказа, че ние няма да имаме никакви свободни количества. Камо ли да имаме какъвто и да е газ? Значи, вижте, не случайно започна процедурата за по антимонополното законодателство на Европа срещу Русия. Между другото, колкото и да е странно, понеже имаше теза, в това число и представители на нашата експертна общност, че Европа няма нужда от руски газ, както няма нужда, официално около 150 милиарда доставяше, миналата година 176 милиарда газ Русия достави за Европа. При 450 милиарда консумация се оказа, че това е 39,11% доставката на газа. Знаете, че антимонополното законодателство наказва всеки, който държи пазар над 33%. Европа мълчи. Обаче Европа от 2012 година започна настъпление срещу Газпром и, както виждаме, вече има резултати. Русия се отказва в голямата си част от собствености и съсобствености в Европа в сектора на газоразпределението и газотранзитните доставки. Тоест постепенно започна да отстъпва. Освен това, Русия с отпадането на Take or Pay реално даде възможност наистина да има газов пазар, защото ако приемем, че ние 3 милиарда получаваме на годишна база, а всъщност задължително ни се доставят по Take or Pay с 10% по-малко, 2 милиарда и 700 милиона, то тези 300 милиона ние можем да ги търгуваме по определен начин, да имаме друг доставчик. Сега реално, ако ние сме планирали повече доставки, а консумираме по-малко, имаме свободни количества, които по-рано за нас Take or Pay беше да мокри в меч. Това е много сложна процедура, тя е финансова. Казва ви се така, вие няма да купите примерно 300 милиона кубически метра газ, ваша работа, но вие ще ги платите. И няма да ги получите следващата година, а следващата година ще си изпълните плана и тогава, ако имате свободни количества. Тоест, вие фактически започвате да кредитирате практически почти до края на договорния период. И всяка година това се трупа. Сега отпада обаче. Не, до сега Русия не е приложила. Тоест, реално, така или иначе, тази мярка не е била прилагана. Сега, когато отпада тази мярка, има потенциална възможност. Между другото, България направи първа пробив, като направи виртуални сделки по гръцкото направление. Което какво означава? При действаща тръба, при газотранзитните доставки през България, България има право да отклони от транзита определени количества. Примерно, да кажем, 100 милиона кубически метра за някой потребител в България или по трасето. За да може обаче гръцката страна да получи своите количества, тогава българската страна се явява на спот пазара и купува в ревитуса газ и се получава баланс. Тоест, имаме реално тези количества не минават през тръбата, но баланса се запазва. Което автоматически означава, че Русия вече не е допуснала до капацитета на тяхната тръба. Тоест, реално ние направихме пробива. Сега това е узаконено за всички останали държави, които са доставчици и транзитьори на руски газ. Което означава, че при определени условия, вие веднага забелязвате, че ако примерно ние консумираме тези количества газ, които са ни предвидени, то това е безсмислено. Но в момента, когато се окаже, че ние консумираме по-малко, имаме възможност да излезем на спот пазара, и не само ние, в резултат на което спот цените започват да падат. А тук вече има обратна връзка към новата формула за оценка, защото тя ще бъде разделена на две части. Едната част ще включва котировките на спот пазара, а другата част е, както досега, котировките на алтернативните горива.
при което ако спадат котировките на спот пазара, тогава ще пада и цената. И тя ще се определя вече по 3 месече, както и до сега, разбира се, но динамично и с по-голяма степен на вероятност да е по-ниска, отколкото ако се действа по старата формула. Така че така или иначе това дава определени възможности за един по-продължителен период от тук нататък. Стига да имаме обаче интерконекторни връзки, да имаме газ. Не, но е ясно вече каква е ситуацията. Ако ситуацията имаше, е ясна, ако имаше хипотеза, ако ние казахме, може би ще стане, може би няма да стане, сега става. Което означава, че скоростта, с която трябва да се вземат решенията, и не само решенията да се реализират интерконекторите и да се реализира газовия хъб, вече започва часовника да тика, което е много сериозен стимул, за което и да е правителство. И тук мисля, че вече нашите политици общо взето ще отстъпят пред обстоятелствата и ще има един абсолютен консенсус. Да, разбирам, че сте оптимист в тази посока. Не, вижте, логиката е такава. Виждаме, всички виждаме, че няма как да не е. 2019-та край, 100 милиона. До сега имаше хипотези. Имаше хипотези. Сега това са реалности. Благодаря ви много. Успяхте да изострите вниманието по тази тема. Да видим сега какво ще направят политиците, като свърши кампанията. Професорът Анастасов на гости в студиото. Тези теми избрахме за вас днес. До скоро.